Здравейте, казвам се Светла. Това, което чух тази вечер, беше за музика, за архитектура и за много неща. Но това, което искам да ви попитам, е какво представлява архитектурата на човека за вас? От какви съставни единици е съставен и в това цяло, нали, като човешко същество, по-скоро от философска тема? И къде е мястото на душата, какво представлява за вас тя и как осветявате пътя и по-скоро кои са средствата за да я осветите, за да познаете собствената си душа? Разбрах. Вие нали разбрахте, че задавахте сериозен въпрос? За архитектурата над човека беше първото, нали? В широк смисъл човека покрива цялата Вселена. Той е изоморфен на цялата Вселена. И в пряк и в преносен смисъл. Да опознаеш човека и да опознаеш Вселената са две еднакво мащабни задачи. Архитектурата на цялата Вселена и архитектурата на самия човек са еднакво безкрайни. Ние сме като матриошки, нали? С много пластове в нас. Безброй пластове почти. Самата идея е, че покриваме като структура цялата Вселена и по този принцип сме така оплетени. Самото това усещане вече е изумително. Значи не само ние сме свързани с всички камъни и планети и слънца. И това е физически факт. На моята първа лекция, на която отидох по астрономия в университета в Хайделберг, професора по астрономия, който там завежда целият институт, той каза, нали вие знаете, че във всеки един от вас има остатъци от избухване на супернова. Във всеки един от нас има материя от звездите и от космоса. И то не някъде в нас, а във всяка една клетка без изключение. Няма клетка в човека. И в животните, и в мишките, и в лъвовете, в която да няма космическа материя. И ние сме толкова оплетени с цялата Вселена. Ние сме нейно следствие. Ние сме размити. Толкова е велик човек. Толкова е велика Вселената. Мястото на душата е сърцевината. Духа е може би онази най-макро форма. Хем опаковка, хем изпълваща всичко. Това са неща, за които човек, каквото и да каже, най-вероятно ще направи грешка. Както за Моцарт и за любовта и за така нататък. Има редица схеми и форми, които познаваме на човека, които можем да ги начертаем и да си ги мислим. Но преживяването на всяка една от тия опаковки е същественият момент. Както когато музикант изпълнява едно произведение, преживяването на всеки един такт, на всяка една фраза, на всяка една нота. Трябва такова хиперсъзнание, което да може толкова бързо да влиза във всеки един тон. Горе-долу това е както в един филм, не знам там колко кадъра се сменят, дали са според киното, според времето 20, 40, 60, 100 кадъра в секунда.
Подобно е в музиката. Акорд 20, 40, 60 тона едновременно в секунда в различни инструменти. Ние сме неспособни да потънем в този процес. Така сме неспособни да потънем и в себе си. И в собствената си архитектура, както вие попитахте. Какъв е пътя за осветяването на това? Втория въпрос. Пътя е навътре. Човека не може да бъде осветен отвън. И музиката не може да бъде осветена отвън. Но е много важно да знаем, че във всеки един наш косъм, без изключение, има остатъци от звезди. Ние сме звезди. Ние сме космос. Физически, а на другите нива още повече. Толкова е лесно хората да живеят заедно. Толкова е лесно. Най-добрата новина е, че всичко е временно. Всичко е временно. Ще изчезне. Архитектурата на човек е тъждествена на цялата Вселена. Това е резюме. Душата е вечна. Моля? Душата е вечна, тя ще остане. Според вас как е? Да, когато всичко изчезне, демек тази архитектура на човека е съставена от тленна материя, която така или иначе изчезва. Духовната продължава своя път. Вие имате преди след живота ли? Защото това пак е много на кратък интервал. Мислете 20 милиарда години напред. Да, в смисъл, според мен е нашия опит, памет и така нататък, за което говорихме, то остава някъде и това нещо не остава ли точно в тази духовна част на човека, да, което аз наричам душа. Добре, но вие за душата не се притеснявате. Тя е в сигурни ръце. В смисъл, душата никой не може да я изцапа. Никой не може да изцапа душата. Но всичко, което е излязло и всичко, което е сътворено, ще има край. И ако душата е сътворена или е излязла от някъде, тя ще се върне там. Всичко сътворено ще има край. Това е много, много сложен въпрос. Но ние няма нужда да търсим успокоение, че една част от нас ще остане вечна. Разбирам какво имате в предвид. Но ако душата е единица, значи пак е дискретна част. Тя е производна от единицата, но... Ако е изляза от единицата, ще се върне в нея и пак всичко ще стане едно. Но тази Вселена тук, с тия тела, тази малка, млада Вселена, това е толкова преходен процес. Дайте тази Вселена да я мислим като е така. Появява се, изчезва, дали е 15 милиарда или 30 милиарда години, няма значение. Едно ограничено число от време. Появява се, изчезва, край, голяма работа. Нямаме глобални проблеми. Благодаря. В този смисъл имаме ежедневни задачи, обаче, свързани с тук и сега. Абсолютно. Тия 30 милиарда години са... Нали, по определение няма по-голяма и по-малка безкрайност. Единицата е безкрайно делима и безкрайността е безкрайно делима. Значи единицата и безкрайността по това определение са еднакво безкрайни. И тия 30 милиарда задачата е вътре във всеки един ден, както вие казахте.
В смисъл, че някакъв път влизаме в една задача за следващите 1000 години, за следващите 100 000 години и пропускаме точно тези ежедневни задачи. Между другото, точно това исках да кажа. Душата и какво ще бъде и какво става. Важно е тук и сега. Важно е сега. Важно е сега да не се изплъзнем по неща, които ще ни изварят от настоящето. Чака ни много работа. Чака ни много работа. Душата си е на мястото и тялото си е на мястото. Тялото не е по-велико от душата и душата не е по-велика от тялото. Всичко е еднакво велико. В музиката имаме по-важни и по-второстепенни тонове. Но ако бъдат извадени второстепенните, композицията ще рухне. И в архитектурата е така. Имаме първостепени, второстепени, третистепени елементи. В перфектната композиция всичко е важно. Всичко е съвършено. Ако ние подценим тялото, сме допуснали голяма грешка. Ако ние подценим душата, сме допуснали голяма грешка. Има едно течение, където се абсолютизира тялото, на друго място се абсолютизира душата. Двете абсолютизации са еднакво грешни. С тялото и с душата и с духа се работи сега и утре, и в други ден, и вчера. Тази настройка смятам за здраво. Здравейте. Не бих искала да ви създам дискомфорт, но бихте ли искали да излезете от тази трибуна и да ви дам един стол, за да застанете по-близо до нас, защото някак си е много груба. Толкова... Искам да ви кажа, че от как излязох имах тази мисъл в главата, но не исках да ви смущавам, като съм седнал на стол. Аз бих слязал даже долу. Тук горе се чувствам малко неудобно, но на каквото ме сложите там ще седна. Добре, продължаваме. Добър вечер. Чести почитания от мен и благодаря за прекрасната вечер. Така, струва ми, че се докоснахме няколко пъти до една тема за границата между мисълта и материята. Дали има и дали сте обмислили тази граница? Да. Не смятам, че това е влияние от Сведенборг, но винаги съм смятал, че мисълта е материална. За материален носител на мисълта, както и на емоцията. Значи всичко, което е създадено, има свой материален носител, независимо дали ние го познаваме, в момента може да го назовем. Ние нямаме точно определение нито за материята, нито за мисъл. Къде бяхте, кой зададе въпрос преди малко? Да, благодаря. Каква е границата? Такива твърди граници, както и стъпала, както преди говорихме, няма и не може да има, просто нещата функционират по друг начин. Да, че мисълта може да моделира материята, ако това имах ти преди, да, това е ясно. Всичко има граница. Всичко проявено има своята граница. Всичко е временно, всичко е преходно. Това между другото е доста успокояваща мисъл. Мисълта и материята взаимодействат, защото и двете имат материален носител. Могат да влязат в резонанс, което е условие за взаимодействие. Ако по-конкретно искахте да зададете посока, може да кажете, но така бих отговорил най-общо. Добър вечер, Данчо. Добър вечер. Онази вечер бяхме свидетели на едно такова явление, което се случи в Квадрат 500. И искам да те помоля да кажеш нещо за синкретизма на изкуствата и за омузикаляване на пространството, което се случи така. Каква беше идеята си? Какво беше? Да.
Това става въпрос за първия спектакъл на музикалната лаборатория за човека на този експериментален вокален състав, който започна сега. Другото представяне е края на февруари, пак в Квадрат 500, нека всички да се чувстват поканени. Винаги съм измервал музиката по един централен критерий и то е способността на музиката да създава пространство. Качеството на музиката определям по качеството на пространство, което тя създава. Не съм делял музиката на добро и на лошо, на така, която създава пространство, на така, която не създава и на типа пространство, която създава. Когато слушам или когато уча една творба, барометъра на цялото нещо е пространството. И музика, която не създава звук, който, или поезия също, или картина, която не създава свое пространство, което би могло да повдига и да възпитава човек. Това е било изкуство или музика, която просто не ме е интересувала. В този смисъл музикалната лаборатория за човека се опитва да конструира пространство, защото и пространство и тишината могат да бъдат конструирани чрез звук. Ментално пространство, емоционално пространство, физическо пространство. Относно синкретизма, това е нещо, което в различни форми също битува от хилядолетия, което има свои етапи на възраждане, на актуализиране на идеята за синкретизъм, залез, прилив. Да, ние сме в тотален прилив на тази идея в момента. Цялото човечество като култура по принцип. Всичко е едно. Отново един израз на единността на нещата. Това бих казал най-накратко. Музикалната лаборатория за човека е един инструмент за творчество, за красота, за вдъхновение, за изучаване, за гмуркане в неизвестното и инструмент за самопровокиране на нашите заспали умове и сърца. Защото нашите умове и сърца спът няма какво да се заблуждаваме в общи линии. Изкуството и науката биха могли да бъдат инструменти за събуждане на човешката мисъл и на човешкото чувство. Аз вярвам повече в науката и в изкуството, отколкото в религията. Науката и изкуството са велики инструменти за изучаване на Вселената. Музикалната лаборатория за човек е един малък инструмент за самоизучаване и за споделяне. Майстро, поклон. Искам да споделя нещо. Във връзка и с историята и за България, това, което казвате. Мисля, че цялата история на един народ се струва заради вечери като тази. Много ви благодаря. Може би за първи път през живота си имах моменти, когато наистина ми спря мисълта тая вечер. И искам да продължа въпроса на една дама преди малко, на който ви отговорихте в колективен план, във връзка с паметта и колективния смисъл, но как го правите вие в личен план? Дали е нещо, което научихте? Защото това, което правите с музиката, го правите и същото сега, когато споделяте. Това е нещо, което научихте в някакъв момент от живота си или по-скоро не сте го забравили? Да. Вие питате сега в работен план най-вече. По отношение на ползването на инструмента на паметта. По-скоро този въпрос ме потикна да ви обърна в личен план. Как правите това, което се случва? Да, разбрах. Не само с музика. Значи темата за паметта е при мен голяма тема от около 10 години и повече. Попитахте ли конкретно за оная система, с която аз работя, или просто използвахте тази дума за паметта? Защото това е много голяма тема при мен. Искам да отговорите така, както го почувствате. Аз имам толкова много чувства, толкова много отговори да дам. Добре. Съжалявам, че ви прекъсвам, но трябва да се ориентираме последния въпрос наистина. Добре, може да продължим разговора някъде до 2 часа. Добре, значи добре.
паметта на човека зависи много от синхрона между емоционалната и менталната памет. Където стане един такъв синтез, тогава има рязко увеличаване на паметта. Това в изкуството и в изпълнители, при инструменталистите е нещо, което се развива спонтанно. То трябва да се развива. Паметта на сърцето и паметта на ума е онова, което мене ме е интересувало и съм търсил пътища за неговото случване. И това е прекрасно, това е доста прекрасно. Защото има неща, които сърцето може да запамети моментално и спонтанно, а ума и след 200 години няма да може и обратното. Има аналитични структури, които са непроходими за сърцето. Там ума ги запаметява. И след това те тръгват така. Нали, ДНК е така върви с тая плетеница на ДНК. И тази плетеница може да стане с мисълта, с паметта. Така че това е недоразумение да се смята, че паметта е едно чисто ментално качество. Ние имаме и физическа памет. Паметта на тялото. Тия три неща, например, при един инструменталист, пианист или цигулар, той ежедневно ги тренира несъзнателно дори. Така че при нас това е нещо, с което ние работим ежедневно. Няма как един също артист или един, който излиза да направи един моноспектакъл, да вземе един Мариус или Камен Донев или който да било, той за на сцената владее технически целият текст, с мисълта си има цялата форма и структура на спектакъла и чисто емоционално той трябва да изпълни тази форма. Тия три неща са активирани и работят в всяка една секунда на спектакъла. Така и при музиканта. Всичко, което съм запомнил при живота ми, съм го запомнил, защото ме е вълнувало. И едно време, като ходих на училище, ходих, защото там имаше много интересни неща. Аз бях доста заед с моето пиано и не винаги ходих на училище. Но когато ходих, много се радвах. И което съм запомнил по химия, физика, математика, литература, биология, съм го запомнил, защото съм виждал чудеса вътре. Толкова интересно. Мисля, че училището не е за ученици. Може би се трябва след 50 да тръгнем на училище. Просто това са толкова велики неща там. То е непрекъснато, да. То не е това тук Дебелянов или Лилиев или Яворов. Това не е за... Това е безкрайно. И човек е безкрайен в биологията. Безкрайно. Да се преподава и да се учи без емоция е недоразумение и губене на време. Здравейте! Аз искам да ви помоля да кажете няколко думи за това как звуците имат силата да трансформират съзнанието. И след това, ако може да се върнем на темата за избора, която беше засегната по-рано през вечерта. Беше много интересно. Добре, темата за избора е много голяма тема. Но ви сте забелязали. Аз нарочно я пропуснах, защото там в психологията, където преди малко колегите даде въпрос, там думата избор е станала много популярна. Това е... Смята се, че ако някой има избор, значи е високо развит, значи това е прекрасно, имаш избор, здравите хора имат избор. Аз никак не съм съгласен с това нещо. Смятам, че избора е нещо... Говори за незрялост. А в съвременната психология избора е синоним на зрялост. Но после мога да обясня защо смятам така. Относно вашия въпрос за тоновете, които могат да трансформират съзнанието. Тоновете не могат да трансформират съзнанието, но могат да го тласкат в различни посоки. Не може просто да му се пуснат на един човек няколко тона и той да бъде трансформирано съзнание. Или след един филм човек може да преживее катарзис, може да се чувства трансформиран, но после той бавно ще се върне в едно по-изходно състояние. Ще му е трудно там да остане. Ще му е трудно да остане на това ниво.
или бил някъде на планина, иска да остане мислено там, но не успява. Звуците могат да дадат тласък за развитие и на мислите, и на чувствата, и на разширение на съзнанието, определено. Но думата трансформация отново е дума, която е свързана с скокообразност и стъпаловидност, а преди стана въпрос, че тези процеси, те са външно само такива. Те са дълбоко, абсолютно дълбинно подготвени. Да, има музика, която действа деструктивно на човека, има музика, която действа градивно на човека. Но думата трансформация не беше точна. Според мен, съгласна ли сте? Добре. Да влезем ли във втория въпрос? Добре. А вашия въпрос да не би да е показ, за да не стоите прави, да не се изморите? Защото он е въпрос екстремен. Аз ще го отговоря аз. И вашия ли е екстремен? Добре. Добре. За избора. Смятам, че човека с абсолютен идеал изобщо няма нужда да избира. Смятам, че ситуацията на избора е ситуация на несигурност. И ако един преподавател отива и влиза в стаята и трябва да избира дали не иска да преподава на 100% или не, ако той избира дали не иска да преподава със сърце или не, той не е истински преподавател. И ако един хирург влиза в операционната и сега трябва да избира дали днес ще направи най-добрата операция при живота си или не, той не е истински хирург.